трябва да броят машини, които проверяват за различни фалшификации, допълнителни неща като чували, пломби и така нататък, които обслужват инкасо дейността. Всички тези конкурси са приключени. Предстои буквално деня, в който чуем, че сме подали за конвергентния доклад, ще подпишем. Дружеството ще подпише договорите и от 1 януари сме абсолютно готови. Остава да се довърши един конкурс единствен за видеонаблюдението, но го следя. Ще стане до 1 януари. А отделихте ли стаички за народни магазинчета? Нали, там ще правиме кашкавал, ще продавате, салам, чефтинко. Това ще го приема точно в така шеговития тон, в който го казвате, защото ние никога не сме... 10 милиона има от бюджета отделени за... Никога в сектора на транспорта и съобщенията това не е обсъждано и никога тези 10 милиона не са стояли по перо от нашия бюджет. Това нещо го има към Министерството на земеделието и храните и там ще се организират подобни... Ама вие ще давате ли стаички? Не, никога не е стоял въпроса пощите да бъдат локация. Никога. Казвам ви го като министър, който е участвал във всички разговори на правителството. Никога не е имало такава идея. Според мен обърквате идеята на ДПС ново начало с онова, което правителството подготви и въпросните 10 милиона, но те нямат абсолютно нищо общо. Никога като министър не съм обсъждал такава идея. 3 пъти го повторих, надявам се. Това е добре, аз нищо не обърквам, аз просто свързвам няколко точки изказвания и затова ви попитах. Но е хубаво, че вие го уточнявате. Много добре, да, защото има възможност да кажа, няма никаква връзка между тези точки. Никога не сме мислили да правим почтите на магазини. Добре, и сега видях, че сте се срещали с посланици за прословутия коридор номер 8. А какво ще се случи? Ще има ли коридор номер 8 и от кого зависи да има или да няма коридор номер 8?